хора, днес ще направим трейд. Вижте сега. 8 лега за Full Enchant Set Sunbreaking и брадва фул. Така. Снимам. Вижте сега, казах Full Enchant. Вижте. Ето го. За 8 лега. Сега ще ви покажа. Ето. За Full Enchant Set и брадва. Ето, пише да снимам. Ето. Излъга. Видяхте го хора. Ето и какво пише сега. Продавам Full Enchant Set Sunbreaking плюс брадва за 8 лега. Виждате ли? Ето. Също написа и по-нагоре. Ето. Крос да види клипа. Да го банне. И ако мога да ми върне 8 лега. Да. Това беше хора. Айде, чао.